И така, твой ден продължава. Евелина Славкова от Тренд, доцент Георги Лозанов вече са тук при мен в студиото. Здравейте, добре дошли. Здравейте, добре заварили. Как сте? И вас да попитам, в разгара на предизборната кампания за местния вод, как ви изглеждат позиционирани кандидатите от гледна точка на сблъсъци, конкретика, програми? Хубавото на предизборната кампания, ако ми позволите да започна, е, че вече знаем кои са кандидатите. Това най-накрая се разбра. Просто се присетих, че септември месец вече почти към финала чакаме. И ние не знаехме, да. Да, не знаехме особено важен град като столицата. И гадаехме. И така че знаем поне кои са кандидатите. Това е добро начало за предизборна кампания. По отношение на това, какви програми, какво изобщо се случва, ако излезем извън София, разбира се, в цялата страна, не е друго от всичко. Поне това виждам аз и предизборни клипове, които вече има при част от кандидатите. Всички обещават всичко, но това е, може би, стандартна ситуация. Въпросът е и тук вече е ролята на вас, медиите, да питат добре, а как ще се реализира? Слава Богу, чуваме и такива въпроси. На мен лично ми е леко скучна тази кампания. Доцент Лозанов, за вас скучна ли е? Тя не толкова, че е скучна, колкото след това, което стана в Израел тук от няколко дни, да човек даже не му се много занимава с този въпрос. Много драматично почва да става всичко по света. Чувстваш как западния свят се огражда от един обръч, това, което става в Украина, това, което става в Горни Карабах, това, което сега става в Израел, това, което става с в Африка и виждаш как тази стара машина вече построила своите позиции и започва да натиска към евроатлантическия център на цивилизацията. И това е някакси много глобален въпрос и затова тези местни избори в този контекст, макар че може да го пренесем и в този контекст, и за мен аз няколко пъти имах повод да кажа, че всъщност за мен най-голямата интрига в София е колко ще получи възраждане. Защо точно това за Защото вас е най-голямо? Защото това е лакмус на една територия, където сравнително са, как да се каже, образованите елити, концентрирани части, които са по-малко податливи на конспиративни теории и руска пропаганда. Да видим там тя доколко е пробила. Защото от това. И това няма връзка с кандидата за кмет на София, още за София. Това има връзка с общото ни положение. Съгласна ли сте? Ще продължа мисълта не само и в София, генерално в страната, т.е. колко ще имат ли кметове, ще имат ли общински съветници, колко те са, сигурно ще имат общински съветници, колко общински съветници ще имат. Това е изключително важно. През първи месец, проведем, ако греша, над 60 000 бяха хората, които гласуваха за възраждане в столицата. Малко над 35 000 беше за БСП. Тоест, ще бъде със сигурност интересно да се погледне разпределението на силите пак казвам, не само в София, в цялата страна. Но нека припомняме, че само в рамките на две години и половина възраждане от партия, която не се намираше в Народното събрание, на всеки избор успяваше да откъсне и някакси да расте. Виждаме го всъщност по изборните резултати. Социолозите обаче не установихте ли един таван, до който стигна възраждане? Показват ли го последните проучвания по отношение на неместните избори, на парламентарната обстановка? Доколко лавира техния резултат и посока нагоре, разбира се, питам тук. Много е трудно да се изчисли таван. Приблизително, нали, може да се, в крайна сметка, боравиме с някакви бройки хора. Но трябва да има предвид, че при възраждане е трудно да се изчисли това. Първо в контекста, че изборите в април вече беше ясна битка между две големи. Когато има две големи, всички останали, нали, успяват да уберат каквото е останало.
Другото нещо при Възраждане е, че Възраждане се хранеха от политическа криза. Тоест, когато политиците казват, нали, и против, трябва да го направим, за да не продължи да управлява президента, трябва да го казват също и трябва да направим редовен кабинет и да този редовен кабинет да продължи да работи, за да не се, за да не расте Възраждане. Те се хранеха от политическата криза. Колкото повече затъвахме политическа криза, толкова те успяваха да растат повече. Така че в момента се намират в едно плато, именно заради това, че не се намираме в политическа криза. Има приблизително стабилно управление, което виждаме към днешния ден. Има ли накъде да растат нагоре? Да, защото вота за Възраждане е вот за Путин. И това е абсолютно очевидна вътрешна, премълчана или изговорена предпоставка. И според мен, понеже в момента този режим, как така да кажа, в офанзива, това се отразява и тук. И заедно с това нямаме чувството за тази огромна опасност, която през такъв вод може да се стовари върху България. И сме готови даже да се занимаваме с други проблеми и по този начин да го, да го толерираме този вод. Например, сега в София е много вероятно да има няколко наказателни вода, които повече или по-малко да се изместят, да се изместят към Възраждане. Например, вътре в десните наказателния вод за това, че избраха кандидат с тези 10 утежнения. Например, и в десницата, и в ГЕРБ наказателния вод за това, че се свързаха, и специално към десницата, въпреки че имаха такава твърда позиция, един спрямо друг. Някакви наказателни вотове, които изведнъж още повече, така да се каже, издигат по обратен ред рейтинга и самочувствието на партия като Възраждане, което е проруска. И затова в момента ми се струва, че в доста тегава геополитическа ситуация се провеждат тези избори. И пак да кажа, особено изборите в София са геополитически избори. Те въобще не са местни избори. Още нещо, да взимам пример от думите на доцент Лозанов, да влезем в другата хипотеза. Ако се сблъскат на балотаж претендентите от двете основни политически формации, ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната Демократична България със своите кандидати, къде ще отидат гласовете обаче на Възраждане, на БСП? Можем ли да правим такива прогнози? Трудно е към този момент. Разбира се, това, което сме наблюдавали като резултати от проучвания, че това по-скоро по-скоро биха се припознали тези електорати кандидат на ГЕРБ, отколкото кандидат на Продължаваме промяната Демократична България. Това, разбира се, нищо не означава, защото част от тези хора няма да излязат да гласуват. Имайте предвид, че Възраждане в случая и кандидата на БСП и Левицата, Ваня Григорова и така нататък, не могат да кажат на този електорат, подкрепяме на втори тур еди кой си. Особено при Възраждане, това е неконтролируем електорат, който трудно би се вслушал в такъв съвет. Така че наистина, това е голямата хипотеза. Към момента смятам, че това показва и социологията, се отива на втори тур в София, както и в много голяма част от градовете ще има втори тур. Така че ще бъде много важно точно тези електорати в каква посока ще отидат. Към момента не виждаме нито едната, нито другата страна, ако се концентрираме в София, по някакъв начин да търси, така да го кажем, деликатно да отваря вратата към тези групи от хора, които в крайна сметка ще имат немалко значение. Припомням, погледнете пак, тъй като тръгна в тази посока, април месец, изборите в София, какво показват резултатите, парламентарните избори имам предвид, 190 хиляди гласа Продължаваме промяната Демократична България, те загубиха част от тази
подкрепа, която се компенсира с Спаси София по един или друг начин. 120 няколко хиляди гласа ГЕРБ, 60 възраждане, 35 БСП. Общо взето това са съотношенията на силите, които виждаме в София. Може ясно да видим, че първо отиваме на балотаж, второ електоратите на третия и на четвъртия ще бъдат важни за това какво, кой всъщност ще успее да спечели битката за София. Доцент Лозанов? Еми, това отдавна се някак си обсъжда, че балотажа няма да е лесен за Терзиев. Той е защото за щастие, макар и трудно и макар и не желайки да го извършат, тези двама кандидати на ГЕРБ и на ДБ и ПП се позиционираха по осталяво дясно. За мен това е страшно важно и въобще отказа от това да тая мода няма ляво, няма дясно, тя е много разрушителна за политиката. Лявото и дясното са като единицата и нулата в компютърния език. Те са така в политически език. И да не говориш през това, значи почти да се отказваш да говориш политически. И почва да говориш нещо друго. Други интереси почва да става подмолно някакси, ако не застанеш ясно на тая скала. И аз понеже слушах дебата между тях. Ясно в този дебат се вижда, че Терзиев е десният кандидат. Той говори за инвестиции, той говори за предприемачеството в града, той говори много за култура, искайки да привлече хората, които правят култура, които са концентрирани в София, които още от големия син митинг след 89-та година, въобще с емоцията от падането на комунизма, са хора в дясно. Някакси в тая посока, разбира се, там има пък проблема с неговото минало, което беше добре изигран, за да отблъсне доста вероятно избиратели. Но тъй не, че той се позиционира в дясно, а пък Хибян каза, аз живея като 80% от софиянци. Още от тук той се стана в една такава идентификация с широк кръг от обществото и вляво. Говорише за крайните квартали, говорише за северната част на града, която е по-бедната, още за една идентификация с по-бедните и социално неудовлетворени хора. И всичко това става пък на фона на въобще излизането на кампанията от критиката към предишното управление, което стана много така добре, защото лесно им се получи, защото сложиха кандидати като Хекимян, който фактически няма общо нито с ГЕРБ, нито с предишното управление. Така, даже кандидата в Пловдив, в Пловдив, който е бил от ГЕРБ районен кмет, той в един дебат беше по-критичен от другите към предишното управление на ГЕРБ. Така стана, така се позиционираха. Финален въпрос имам и то е доколко трудно предвидима е тази кампания в нейния финален резултат от гледна точка на гласуването на хората? Трудно предвидима е. Със сигурност, може би преди няколко месеца имахме по-ясното усещане, че кандидата, ако говорим, пак казвам, има много други кандидати, но в София, трудно ще бъде със сигурност. До последния момент ще се чакат резултатите. Благодаря ви много, че бяхте тук. За мен беше удоволствие. Това е финала на твоя ден, уважаеми зрители. Останете с новините, които започват сега.